апартамент, ремонтиран изцяло от нас, като започнем с плочките в хола, стените, които са шпакловани навсякъде и боядисани, стени и тавани. Ето ги. Сега ще се преместим в коридора. Ето. Той е боядисан и шпакован. Банята е изцяло направена от нас също с мазилка. Точно така, баня за мазилка, като тук имаме плочки. Санитария, плочки долу с линеен сифон. Сега ще ви покажа и спалнята. Ето и тук плочки. Всякъде. Ето е и спалната. Спалното помещение. Също шпаковане и боядисано на две ръце. Ако имате и вие такива предстоящи ремонти, може да се свържете с нас и да очаквате страхотно качество. Чао и хубав ден!